Стадион. Емисија за вашата вистина. Николај Крастев, дописник на МИА от София. Дали се слушаме? Слушаме се, Столе. Как си? Повели, каква е ситуацијата од прва рака таму, дајли еден рапорт? Се преговарали, известна ли е владата, имали проблеми? Дојдоа ли во ситуација да делат министерства, да се карат околу тоа или се уште програмски се расправаат? Първо трябва да се каже, че всъщност утре е втория тур на президентските избори в България. Те ще бъдат много важни за това как ще завърши този изборен процес и на къде ще тръгне България след него. Но явно е, че преговорите за съставяне на новото българско правителство ще продължат и в новата седмица. Затова дадаха заявки лидерите на победилата партия. Промяната продължава. И очакваме, че от вторник до събота следващата седмица ще бъде доста активен период за преговорите между отделните политически партии и коалиции, които ще могат евентуално да кажат докъде могат да стигнат в създаването на коалиционно споразумение. Крастев, порано велеше дека бугарското вето за Македонија ќе биде грешка, тоа му одговара само на руското влијание. Неколку пати се случува тоа вето. Како да го протолкуваме? Дека русите победуваат во Бугарија, американците се покажа некадарни? То зависи како гледаме. Техната политика е малце по-различна. Не е тако отворена. Не се гледа барем во Бугарија. И тоа сега ќе гледаме како изгледа во тая ситуација. Има неки најави дека американската амбасадорка од Софија ќе патува после председателските избори во Вашингтон. Така да очекуваме дека американската политика не е баш така анонимна. И ще видим как ще изгледа тя. Но при всички положения трябва да е ясно, че Балканите са в фокуса на интересите на много световни сили, както и регионални. От една страна това са Съединените щати и Русия, от друга, обаче от трета виждаме ролята и на Турция на Балканите. Така че тук сблъсъкът се прекомпонира в някакъв смисъл на глобално противопоставяне на Балканите. България се намира близко до Черноморският регион. Това е точка на съприкосновение между НАТО, Съединените щати и Русия. Видяхте какво каза преди няколко дена българският председател по отношение на Крим. Така че тук още тези процеси върт и се наблюдава процес, който тепърва ще предизвиква интерес на международните сили. Крастев, исто така порано велеше, треба прво подобро да се запознаем. Јас би рекол, што подобро се запознаваме со Бугарија, со бугарскиот народ, толку повеќе проблеми имаме. Порано помалку се знаевме, немаше толку, како да се изразам, жустра комуникација, па и борба вербална. Сега, како повеќе учиме едни за други, толку повеќе како да не се трпиме. А треба обратно да биде. Аз не бих казал, че не се търпиме. Просто една е реалността във Фейсбук, в която всички ние живеем, но тази не е реалността на улицата. Съвсем различни са нещата. Да, има в някакъв смисъл острота. Това е факт, но освен тази острота
реалността е нещо, деца се вика, съвсем различно. Ето, затова винаги новините от България са не само свързани за Македония и македонският елемент в преговорите сега вътре за коалиционното споразумение, но се представя България по един нормален начин, да не е само темата в българо-македонски отношения. Днес ние трябва да се опознаваме по-добре. И България трябва да познава по-добре Македония. Трябва да познава икономиката и транспорта, инфраструктурата, селското стопанство. Това са все теми, които са много общи за България и Македония. Трябва да сближаваме младите хора. За това е много интересно да се говори именно и в тази посока. Да се разменя студентски групи. Ето, българското правителство само преди няколко дни увеличи квотата на студенти, идващи от Република Северна Македония в България. Ето, това са нещата, по които трябва да се гради моста между Скопие и София. Докато не направим реален автопад, който да се нарича Гоце Делчев между България и Македония. Ако бидеме реалисти, дали е можно да се очекува со новото правителство, под услов да биде што побрзо формирано таму, на овој самит сега декември, па и во јануари, како месец се споменува тој термин исто, откочува и на процесот и добива и на датум за преговори и одржува и на таа меѓувладина конференција за Македонија. Кој е вашиот став? Искрено речено, дека не верувам. Тоа е и ми е извести пред неколку дена една изјава на господинот Лорер, кој е високопоставен представител на првата партија која победи на парламентарните избори в България, дека 14 декември не е реалистично да се мисли. И аз така също мисля, че 14 декември не е реалистично да се мисли. Дори вероятно, може би и януари не е реалистично, гледайки от това как изгледат преговорният процес натре меѓу партиите во бъдещата управляваща коалиция. Мија на няколко пъти јавуваше во тая смисъла тук от София, дека тоа няма да е толкова лесен пат. Но, вижте, важното е да има доверие. Важното е да има принципи, в които да се градат отношенията. Това днес политиците в България искат да постигнат. Дали да им вярваме, времето ще покаже. Но явно е, че все пак се работи за решаването на този въпрос. Виждаме от изявите на Продължава промяната, че иска да се раздели историята от съвременността и да върват на два коловоза. Така че вероятно ще се търси някакъв такъв модел на съвместна комуникация между София и Скопие. Но тук, разбира се, е важна и регионалната ситуация в нашия регион. Ето виждате какво става в Косово. Босна и Херцеговина ситуацията е доста лоша. От друга страна, сръбско-косовските отношения са почти на никъде. Напрежението е много голямо в региона. И аз се надявам, че Европейският съюз все пак ще бъде фактор на стабилност. Крастев, за край само лично kao колега. Петков, Василев, се по-добра опција, по-лесна, по-умерена за преговарање за нашата држава, за Македонија, или Борисов беше така поприфатлив и човек кој што можеше полесно да донесе одлука за да се даде зелено светло за датум?
ако Борисов беше толкова добро прифатлив за Македония, защо не дигна рампата и не даде зелено светло за Македония? Македония Он трябва добро да почна, работи ама после с со Каракачанов ја български искомплицира работа. политичари. Каракачанов е един от елементите на тая компликация, но ако Борисов беше истинският лидер на България, трябваше да иде напред и да стигне до края в този момент. Просто тук политическа ситуация беше друга, но Македония трябва да може да работи с всички български политици в момента. Отношенията между България и Македония не трябва да бъдат само отношения между Борисов и Заев или Петков и Василев и съответно Зоран Заев или който да бъде новият премиер на Република Северна Македония. Разговорите трябва да бъдат пълнокръвни и пълноценни между двете съседни държави. Благодарам, Крастев. Тука е Гьорчев, поранешниот амбасадор. Еве, се познавате, сигурно? Поздрав. Имате поздрав од него. Разбира се, да. Николај Крастев, Поздрави, дописник господин на Мија Фанк. од Софија. Стадион. Емисија за вашата вистина.